и талисмани за любов, пари и успешен бизнес. Импулсен телефон 0900 63 008 и 0900 63 045. Код 22. 2 лева и 40 стотинки на минута. Мак Зенгин. Мак Виктория от Шесто чувство отговаря на вашите въпроси, като изпишете думичката «Кой» на латиница и изпратите СМС на номер 1974 с вашият въпрос. Ако искате да разговаряте с нея, наберете номер 0963 045 с код 11. Всичко, което желаете да узнаете във връзка с живота ви. Добре дошли на правилното място. Шесто чувство е езотерично предаване, което ще даде отговори на вашите житейски въпроси. Ако се съмнявате, че имате магия, чуждо енергийно вмешателство или заключен късмет, може да проверите на ефирните ни телефони 0963 045 или на 0963 008. За бърз отговор може да използвате номера за SMS-и 16 22 26 в свободно за вас време или по време на директното излъчване на предаването. Телефонът, който е активен 24 часа в денонощието, е само за българи в чужбина. Той е 0877 99 19 15. Изберете телефон и код на експерт. Код 10. Каролина. Секретар на Шесто чувство. Може да задавате въпроси за всеки един от експертите и да правите вашите запитвания и записвания. Код 11. Мак Виктория. Изчиства всички видове магии. Родови проклятия, успешно се справя с любовни магии и стрес. Отговаря на вашите въпроси, като изпишете думичката «Кой» на латиница и изпратите СМС на номер 1974 с вашият въпрос. Код 12. Мак Силвия. Успешно се справя с изчистване на всички негативни влияния. Прави любовни ритуали, използва ритуали за премахване на емоционални и психически страдания. Код 13. Мак Дали. Поглед в миналото, настоящето и бъдещето посредством карти Таро. Изчиства всякакви негативни влияния. Прави ритуали за късмет и привличане на пари. Отключва късмета и премахва родови проклятия. Код 14. Мак Таня. Завършила е психология и има сертификат за хаджийка. Прави, разваля турски, цигански, копанарски и всякакви видове магии. Изслушва хората с проблеми. Код 15. Анета Хубенова. Изчиства всички магии и проклятия. Променя съдбата към добро. Код 16. Мак Ивана. Успешно се справя с изчистването на всички видове негативни енергии. Прави ритуали и амулети за любов, женитба, късмет, пари и бизнес. Код 17. Мак Еркан. Изчиства негативна енергия. Прави бяла магия за любов. Справя се с всички проблеми на енергиите на човека. Код 18. Мак Александър. Изчиства негативна енергия. Изготвя енергийни защити. Код 19. Мак Мира. Изчиства всякакви негативни влияния. Добра в даването на консултации. Код 20. Фидан. Човека чудо. Говорещия с Бог чрез молитва. Изчиства и докосва всяка една душа. Код 21. Синовете на Фидан. Работят с картини, които действат във всички случаи, с които ще ви помогнат.